Значи тук нещата в ДПС, самото ДПС не вървят добре. Защото вече ДПС в управлението на Кърджали и в много общини вече групировки има в самата партия. И се борят кой да я заеме тази пост, защото в тази пост има привилегии, има търгове, има това, кой да е на стола, за да може техния екип с каменските възможности, нали, европейските фондове, други работи, те сами се карат. Вече се карат. И народа вече не е глупав. Народа само едно иска. Работа и храна. Като няма работа и няма и храна. Проблема на народа е това. А тук без знанието на ДПС един не може да отвори маркет малко това. Ние не сме против ДПС, основатели сме ДПС. Много настоявахме да промени в управлението на кадрите в ДПС, да дойдат младите. Още имат време. Ако направят тези програми, 2013 година на парламента изборите може разбереш ли като една партия. Обаче ние до последно чакахме Ахмед да направи промени. Той доказа, че няма да ни слуша, като назначи, не е избран Бахрюмер, като назначи тук като областен представител на ДПС от 89-та година Бахрюмер е вредица на ДПС и все на същите постове. Младите станаха от 89-та до сега, изучиха, имат образование на всичко. Защо не ги приемат в кадрите? Защото ДПС стана партизанска партия. Както по време на тоталитарен режим, за малката критика те унищожават човека. Не му дават шанс, който за доброто на самата партия, за доброто в България, критика, малката критика не могат да понасят и няма как вътре самата партия да се прави промени. Затова се наложи да се създаде втора партия. И ние видяхме, господин на Дургари Ахмед, господин не мога да кажа, много пъти са нашите хора, приятели репресирани, и той сами беше съгласен с нас, че ще направи дълбоки промени. Юнал Литви вече ще фане на мандата на Живков. Там е и много други. И за съжаление, голям парадокс, че тези хора, ние след години научихме, които бяха в други партии, с агенти, лека по лека дойдаха от ДПС, владяха управлението на ДПС. Даже аз мисля и много като мен, мои приятели репресирани, мисля, че Ахмед вече не мога да ги командва. И да иска, няма тази сила да прави промени в това, в ДПС. Защото политически вече са силни и икономически много са богати. И Ахмед не може да им диктува вече.